Значи правят кинофестивал в град, който няма кино, е забележително. Много рядко нещо мога да впечатли, което се случва на нашата географска българска ширина. Възрожденско е. И има смисъл. Какво да ви обяснявам? Има смисъл да се прави, да построиш паметник, да направиш мост, да направиш беседка или детска игра, катерушка, или да направиш място, на което хората могат да видят филм, който няма къде да видят. Дори да не харесат. А в случая не е и такъв. Ти даваш шанс. Тази вечер имаше деца в залата, които сигурно не са ходили на кино. Или ако са ходили, било веднъж живота си деца на по 7-8 години. Няколко деца. И това ще ми е първият спомен. Аз си спомням, че гледах Жан Маре като дете върху една ограда на лятното кино с джанки. И това ми е един от най-хубавите спомени от детството, свързан с киното. Вашата идея е страхотна и се надявам да имате шанс да го продължите, защото има смисъл. Старите кина, значи ние имахме в Асенорад две, в смисъл аз говоря преди промените, имахме две кина в Асенорад с два салона, малки и големи, кино първи май, кино Септември и лятно кино, което се казваше мисля Гео Милев. Кино Септември беше реставрирано, то се запали и изгоря някъде в началото на 90-те години. След това на него място имаме построен бизнес център, а кино първи май, като говорим старите кина, кино първи май функционира, големият му салон функционира до 99-та година. И аз имах така злощастието, може би, да бъда последния киномеханик, който пусна последния филм в това кино. Той се казва До живота с Еди Мърфи и Мартин Лоуренс. Впоследствие, там в момента има така, не без ирония казвам, търговски център Кръстен Синема. Там, където беше в малкия салон на кино първи май, то се превърна в казино. Лятното кино, по различни причини, преди повече от 10 години, може би е продадено и то се саморуши. Така че лятното кино, ако не се спаси до година, две, няма, на него място не може да, то не може да се възроди. То трябва да се построи наново. Аз трудно бих направил истинско кино, защото трябва средства да се вложат. Импровизирано кино, както виждаш, съм се опитал да направя и да има атмосфера, киноатмосфера. Но аз бих се опитал и аз така вече започвам да работя в тази посока, да вербувам съмишленици, хора, които имат възможности да инвестират в едно бутиково кино, 50 местно. Няма да спреме сила да се опитваме да се борим за кино. Сян Геморинов и имам удоволствие за четвърта поредна година да ви приветствам с откриването на фестивала в Обектива. Решихме да направим един фестивал, в който да
представим, да дадем поле за изява на семорадски автори, които си имат късометражни, общо взето клипове, някои представиха тогава и филми, дори имахме документални филми. Решихме от 2012 година този фестивал да има конкурсен характер, да продължава в рамките на 3 дни и да се открие с съвременен български пълнометражен игрален филм. Тази година ще има удоволствие да открием фестивала с прожекция на филма Кецове. Тук е един от двамата режисьора на филма, Валерий Радонов. А сега да ви представя членовете на журито. Четирима от тях са днес тук сред нас. Един, имате възможност да се познаете миналата година с Филип Аврамов. Фицата беше тук продължение на 3 дни в Асенорад. Той ще дойде утре вечер. Той е петия член на журито. А останалите са тук сред нас. Това е Камелия Петрова, която... Здрасти, Ками. Благодаря да те видя. Здравей. Камелия Петрова, тя е режисьор и продуцент. След това продължаваме с Здравко Григоров. Здравко Григоров е един от двамата основатели на сдружение Позор. Това е човека, благодаря на който ние имах възможност в Асенорад да гледаме скандинавски филми, филми Близки Исток и Северна Африка. Така че ето това е Здравко Григоров. Много да благодаря на седмоградската публика, защото извън София това са най-посетените прожекции, така че много ви благодаря. Да ви представя Юлиан Спасов, за който говорих. Здравей, Юли. Здрасти. Юлиан Спасов е създателя на платформата Кинематограф БГ, най-голямата платформа за късометражно кино. Остана Валерий Радонов, който вече представих. Здравей, Валерий. Валерий Радонов. Радвам, че сте тук, понеже така е малко възрожденски духа цялото начинание и все още не се разполага с техника. Надявам се до година вече да имаме голяма и такива неща. Надявам се да има кино. Да, има кино, което се случва на много места. Румъния си запазиха кината, ние си ги унищожаваме. И театрите също, както де. Затова мога да помоля, който иска, който е по-назад, да дойде малко по-напред заради звука. Ще да говоря разни интересни неща, но след това, защото да стана твърде дълъг разговора. Кецове е бързо CV. Това е моят дебют и дебют на Иван Владимиров като режисьор и двамата. Пълнометражен филм. Беше на три фестивала класа в Москва, Карло Ивари, Манхайм, има награди. Филма е справен, ако някой не му хареса, може спокойно да си излезе, няма се сърдя. Беше българското предложение за Оскар Ентрис и номиниран от Европейската филмова академия. Не може да бъде. Общо взето 8 години от нея този филм. Преди 8 години си почна да пишеш, не? Да, когато снимах Откраднати очи, играйки вътре, написах първи сценарий, го занесох на продуцентите, те го харесаха 8 години до премиера. Но всичко случва много бавно тук. Затова всеки, който се занимава с кино и тези, не знам колко от режисьорите на тези късометражни филми, които днес изгледах са тук, трябва да го знаят и да се подготвят за железни мускули. Може да пита още нещо, Валерито? А кой има търпи? Не да питам. Да? Искам да кажа, че страхотно ми хареса сценария, музиката беше жестока, играта беше... Аз забравих, че гледам филм, просто бях там през цялото време. Тя почти свободна игра. Бих отишла в с тази компания да си изкарам лято. За втори път гледам филма и ги обичам всичките актьори, всичките герои. Ева. Проблемът е, че понеже много трудно се снима в България, много трудно можеш, освен да напишеш сценария, да имаш хубава идея, много трудно може да намериш финанси, да събереш нужния екип за необходимото време или го правиш за страшно много време, през което ти губиш, идеята ти прегаря. Това се едно да се опитваш да се кипнеш млякото и това се случва 6 години. Ще ти се отиде това мляко. И тогава се случва следното нещо. Твореца, който има шанс да направи нещо, понеже много дълго време се е борил за него и след това не знае дали ще има втори шанс или трети, или след колко години ще му случи, ще му се случи, прави грешката да се опитва да разкаже 100 неща в един филм. И обикновено те са тъжни. Това го казвам, не че винаги се случва,
Зрителят има нужда да види себе си, да припознае себе си и това отличава големите филми от по-не толкова добрите. И това не трябва да се гони. Това може да се постигне само ако си конкретен и разказваш честно. Добре, други въпроси, ако има? Любението ти гледаш като истинско. Истинско ли беше? Човекът ковчега е жив. Те даже ми казаха кукла. Не, аз исках да е истински човек. И търси човек, който да прилича на коса, на фицата. И той беше голям симпатяга, понеже беше много горещо. И като, докато преместят камерата, и той не става, защото да е всичко подредено от цветя, както него е и грим, и всичко. И аз знам, че му е горещо. И аз отивах до него си, че дали му говоря някакви неща. И казвам, аз много се извинявам. Той е статист, преснил в центъра на мен и държа чадър над него. Извинявайте, че за такова нещо съм ви извикал. Той е казал, нищо, аз съм възрастен човек, да свиквам да тренирам. Но има разлика между градовете, които имат нужда от кино и градовете, които не забелязват, че нямат кино. А как изглеждат градовете, които не забелязват, че нямат кино? Стъклени. Студени са. В Румъния са си запазили кината. Това е много интересно. Аз скоро го научих в Букурещ. Освен мултиплексовете, освен големите кина, които си работят, както у нас. Там има кина, които 4 дни в седмицата е театър и 3 дни в седмицата е кино. И няма билети. И това са кина, които не излъчват холивудските ежемесечни продукции, ежеседмични, а излъчват европейски кино. Не, само да е. Да? Защо каним тук? Защо аз каня тук и екипите на филмите, пълнометражните филми имам предвид? На Подслон, Писмо до Америка и Кецове. Защото си спомня, като бях по-малък и впоследствие и края на 80-те години, няколко срещи с творческите екипи на български филми, на Време разделно, на Добич ден, на Инат, на Вчера. Те се провеждаха точно в големия салон на кино Първи май. Аз бях много впечатлен. Идваха режисьорите, сценаристите, актьорите. И имаше и контакт с публиката, задаваха си въпроси. И както видя и ти сама на първата вечер на откриването на фестивал, каква дискусия си получи с Валерий Родонов след края на Кецове. Този контакт между публиката и екипа на съответния филм, който се представя. Грубо направих сметка, че в Асеновград на самия фестивал за тези 4 години ние сме представили творби на над 80 млади и не чак толкова млади, но български режисьори, които си имат късометражно кино, било то игрално или документално. Това, което ние правим е да запознаваме българската публика най-напред. Първо с това, що е късо кино, защото когато започнахме се оказа, че хората са като цяло не запознати, което е нормално, защото късометражното кино няма сериозно присъствие като медия, постоянно и като култура. На практика има само фестивали, които излъчват, а хората, които ходят на фестивали на годишна база, нали, сумарно са няколко стотин души или 1000 души. Няма как това да бъде съизмеримо с обществото. Аз съм Калин Димитров. Аз съм Лян Спасов. Ние сме kinematograf.bg. Имаме около 2 часа и половина програма, която се състои от 2 смислови части с почивка по средата. В тези 2 смислови части се прожектират филми, като между филмите има излизания на водещи. Това ще рече, че ние сме единствената форма
за представяне на късо кино под шоу вариант. Ние го разбираме това като перформанс. Пълната програма за това кога имаме събитие и къде имаме събитие може да се следи на уебсайта kinematograf.bg, в който също така могат да бъдат гледани над 450 късометражни филма от 46 държави и се увеличават постоянно. Метражното кино не е класическата представа за кино, такова каквото го знаем като пълнометражното кино, защото много често всъщност филмите са незавършени и самата им структура е по-различна от това на класическото кино. Тя е такава, че 2 минути, 3 минути, 5 минути ситуация и всъщност изживяването на филма идва малко след това. След като свърши филмите си просто като плеснат шамари. Късото кино е най-добрият визуален начин да се изрази частна история. Да, защото пълнометражното кино е по-скоро съвкупност, набор от много случки и истории, които се завъртат в една определена нишка. Естествено, пълнометражното кино също те кара да мислиш, също го... То те кара да мислиш, но като че ли то е по-скоро, за да го изживееш. Защото час и половина ти влизаш, потъваш във филма и след това час и половина, дали мислиш го, не мислиш го, но след това вече продължаваш нататък. Докато късометражното кино като че ли не е толкова целта да го изживееш, колкото да го да взриви буквално съзнанието. Ти говорим естествено за добра направените късометражни филми. По принцип много големите режисьори имат сериозен набор от къси филми. А на какво се дължи тяхното отношение да е по-сериозно към дългото кино? Ами... Там са парите. Заради една така наречена стар система, която може би Юлиан ще каже за нея. Да, това е исторически факт. Няколко пъти вече съм го разказвал, че през 40-те години в Холивуд се обособява стар системата, с която всъщност се сменя модела, по който киното се създава и популяризира, чрез звезди, които участват във филмите. Всъщност те са основните носители на рекламното послание на филма, за да може да привлече хората в киносалоните. А един път, когато инвестираш в един актьор, той вече след това винаги е известен. Робърт Де Ниро няма как да се промени. То вече не е нужно да работиш за това да го направиш популярен, защото той е. Докато всеки един филм нов трябва да бъде популяризиран. До ден днешен нещата са малко по-различни. Най-вече студенти го снимат, защото е много по-лесно, понеже е къса форма. Като разходи е доста по-ефтино. И на пръв поглед смята, че е по-лесно да измислиш нещо за късометражен филм. Аз съм на обратното. Не, но това е лично. Не, за някой може да е по-лесно, за други по-трудно. И другата причина е, че да, рано или късно в един момент, когато заснемаш 5-6 късометражен филм, то вече явно те тегли в един момент да направиш един голям филм, който да влезе по кината. Друго е да направиш филм, който да влезе по кината и да се говори по телевизия и по стримове. Естествено, че това е стимул за всеки режисьор. Не само финансовия, но и вниманието, което се привлича. Хората се настройват, че от еди коя си дата до еди коя, те ще бъдат ще живеят фестивално и всеки ден ще отидат да гледат някакъв филм. А хубавото е, че се срещат с гости, които идват да представят своите филми. Публиката е така доста по-празнично настроена. Ние в последно време, специално на фестивала Менар, гледаме да организираме така по-официални вечери и фестивалът не е съсредоточен изцяло върху киното. Много съпътстващи събития, като представяния на книги, изложби, концерти, да. Запознаваме зрителите с кухнята на съответна държава, правим вечери на участниците във фестивала и така разширяваме кръгозора на фестивала, не е вече само кино. Ние сме Позор, занимаваме се с разпространение на филми. Филми, които по някакъв начин не стигат до киносалоните. Ние ги намираме, като сме ги обособили в някакви събития. Едното от тях е филми от Близкия изток и Северна Африка. Другото е събитие за скандинавски филми. И имаме още едно събитие за документални филми. Показваме филми в Пловдив, в Варна, в Бургас, в Велико Търново.
В Русе и в Габрово. И в Габрово, да. И тази година вече присъединихме Асеновград, като това всъщност е най-малкият град, в който тече събитие, което ни организираме. Но и друг най-успешните. Да. Доста голяма част от режисьорите, които са заснели тези филми, които днес ще видим тук, са тук в Асеновград. Така че ще имате възможност да ги видите тук. Те сред нас, те ще споделят накратко нещо за себе си, ще се представят. А ако имате въпроси към някои от авторите на филмите, след като приключи филма или след като приключи самата прожекция, ще имате възможност да си поговорите с него. Така, по традиция има награда на публиката. И тази година имаме за първи път и специална награда на журито, която ще бъде връчена на един от 13-те филма, които днес ще видим в конкурсната програма. Място мета. Второ пробуждане, трето 9 нощи и половина. 9 нощи и половина, награда на жури в Теролев. Да. Значи, жури е стрелива. И остава публиката. Ти излиза режисьора, ти го представиш. Аз само представя режисьора, за филма няма да говорим, никакви подробности няма да споменаваме. Сега аз няма да прехвалвам младежите, защото младият човек най-вредно, когато му се прехвали. Моите преподаватели до ден днешен не си пускат студентите да участват в сериали. Като така, отчасти се прави, поне до втори курс. Но има много добри филми. Бях наскоро в чужбина на късометражно кинофестивали и така мога да кажа, че тези тук са на нива нагоре. Но не трябва да им порастат крилца. Щастлив съм, че бих наградил 5 филма. А трябва да наградим 3. Има много добри решения, много добри идеи. На места много добро изпълнение. Има много хляб в тия деца и аз им стискам палци. И за две неща им стискам палци. Да върват своята си посока, да се учат, но да ползват това, което според тях е полезно. И другото нещо е да не забравят откъде се тръгнали. Българското кино в последните години е така, след един възход, сега отново изпадна в застой, въпреки че тази година благодарение на Майя Виткова и нейния филм «Виктория», който имаше премиер на фестивал в Сандан, след това мина в Ротердам, ние следим много отблизо, защото от доста време не се е появявал така впечатляващ български филм. Отново се завърна на полусветовните фестивали. Иначе много, много така често наблюдаваме, тъй като ние търсим филми за нашите региони, точно от големите фестивали, виждаме, че много рядко измежду тях се прокрадва български заглавия, което ни е болно, защото пък от друга страна филми от Гърция и от Румъния постоянно присъстват в официалните селекции на големите фестивали. По някакъв начин част от филми, последните години то нямаше направен, нали, някакъв нормален филм, с който ние да отидем и да се представим на световната сцена. Но пък един от големите проблеми е това, че киното ни е доста локално, като локално и румънското също е така доста регионално, но е разбираемо и за хора извън страната, в която е заснета, докато българското кино много често изпада в едни такива истории, които са интересни на хората в България и неразбираеми за хората извън България, което е голям проблем. И всъщност точно това не може да привлече интереса на селекционерите на големите фестивали. Ние виждаме, че по време на големите фестивали в София идват хора от други фестивали, които търсят заглавия, които да включат в селекцията на техните фестивали, след което си тръгват с празни ръце и не избират нито един от представените филми. Разположи на едно много прекрасно място, има прекрасна природа. Това предразполага хората да са с по-изострени сетива към красивото, защото природата тук е наистина прекрасна. Има много хубави места около Асеновград, които човек може да се
самоти да погледнем с по-друг начин на живота. Освен това, тук хората са и до някъде по-спокойни. Няма го това напрежение, което го има в по-големите градове. А и има едно нещо, което много характерно през годините ми е право винаги впечатление, че в Асеновград се раждат много деца. Има много майки с колички. Щом идвам за втори път, мисля, че имам чудесни впечатления. Не само от града, но и от хората. Специално Тачо, който прави този фестивал. Защото аз първия път му казах, че е комита. Той затвърждава мнението ми. И сега за втори път съм тук, слава Богу, ме покани. Този фестивал е хубав. Мене много ми харесва, да ти кажа. Във всеки град има по един такъв човек, слава Богу, който се грижи за насъщната нужда от култура. Така казано, най-просто. И друг път са ми питали защо съм се върнал. След като съм имал, аз дори съм казал на други мои приятели преди, че съм имал възможност да стана в София. Бях свикнал там, то човек се приспособява навсякъде и има много по-големи възможности. И ако не исках се занимавам с кино или с филмова критика, както мнозина мои колеги и последствия приятели, трябваше да остана в София. Но аз просто обичам да, така, да не се сдържа много на едно място. След това се открива възможност да поживея известно време в Прага, в Чехия. След това в последствие в Германия. И така се развиха неща, че аз се върнах в Асеновград уж за кратко време, може би за година, да напиша моята дисертация, след това да защита. Вече съм такава възраст, която мога да рискувам да направя един вид начинание в град без кино, да направя нещо свързано с киното и реших да предприема следващата крачка, а именно реализацията на подобен фестивал, като в обектива. Нещата не се променят много в културно отношение, защото в бюджета от години наред процентът е 0,2 за култура от брутния вътрешен продукт. Трябва да се създаде лоби, което да по някакъв начин, щом държавата не иска да се наеме с тая работа, да се освобождават хора от данъци или поне да не е 20%, ами да е 5% за хора, които искат да дават пари за култура. И не разбирам защо толкова години наред, защото във Франция, примерно, това е факт. Както знаеш, във Франция има страшно много фестивали. Говорим за Европа. Ние сме част от Европа, все пак. Макар и най-бедната част от Европа, но има хора, които биха могли да подпомогнат изкуството по този начин. Иначе ще продължим да живеем в някакво полуживеене. Такова полудаване на пари, полуразрешаване на проблем. Въобще всичко е полу. С риск да стана критичен, ще цитирам репликата на Крал Лир. Не давай на човека нищо друго, освен най-необходимото в живота му и той непременно ще заживее като скот.